Спрете да купувате несигурни автомобили. Полихронов Мотърс Тойота Хасково е официален представител на марката Тойота, марка номер 1 на световния и на българския пазар. Разнообразна гама от автомобили за всеки вкус. Бензинови, дизелови, хибридни и електрически автомобили. Предлагаме продажба на нови автомобили. Това е единствената марка, която предлага на своите клиенти 10 години гаранция или 200 000 км. Изкупуване на вашият автомобил. Продажба на употребяван гаранционен автомобил. Сервизът ни разполага със следните услуги. Обслужване на вашия нов или след гаранционен автомобил. Диагностика. Ремонт на двигатели, скоростни кутии, ходова част. Продажба и смяна на гуми. Стенд, както и хотел за гуми. Продажба на оригинални масла и консумативи за вашия автомобил. Очакваме ви в Полихронов Мотърс Тойота Хасково на адрес град Хасково, булевард Съединение 90, понеделник до петък от 9 до 18 часа и събота от 9 до 14 часа или на посочените контакти.